Спри. Не скролвай. Онова, което държи семейството ти в плен от години, ще бъде струшено пред очите ти. Има причина ти да си единственият, който усеща тази духовна тежест в дома си. Не мисли, че си въобразяваш. Ти усещаш това, защото духът вътре в теб изобличава тъмнината, която се опитва да се скрие въглите на твоя дом. Ти си онзи, който вижда невидимото въже. Студено въже, което се затяга около врата на близките ти. Виждаш как това въже ги кара да се отдалечават един от друг, месец след месец. Виждаш как то задушава любовта, как превръща ежедневните ви разговори в бойно поле, пълно с неразбирателство. Те не разбират какво се случва, но ти разбираш истината. Вратата на дома ти сякаш е маркирана с скрит духовен знак за постоянен застой. Каквото и да се опитате да изградите, сякаш винаги удря в невидима стена и се разбива. И аз знам за сълзите. Знам за онези горещи сълзи, които проливаш тайно в 3:00 часа сутринта. Сълзи заради децата си, които се лутат в тъмнината. Сълзи заради брака си, който се руши пред очите ти. Сълзи заради цялата ти кръвна линия. Ти страдаш конкретно от тези повтарящи се цикли на провал, цикли на мистериозна болест, на финансова разруха, на дълбоко емоционално разделение в своето семейство. И това не може да бъде обяснено с човешка логика. Колко пъти си се питал в мрака, защо, когато направим една крачка напред, нещо невидимо ни дърпа назад? Тежестта в гърдите ти е абсолютно реална. Тя е духовен симптом. Спомни си онова тягостно чувство, когато седиш на масата вечер, седиш заобиколен от хората, които обичаш, и гледаш как се карат. Гледаш как страдат и се нараняват без никаква видима причина. Усещаш напрежението и осъзнаваш как нещо злонамерено дирижира този хаос. Ти си войнат на кръвната линия, но в момента стоиш на бойното поле без пълен щит. Ти си точно като онзи смел войник, който пази крепостта отпред. Стоиш на портата, бориш се с зъби и ногти, отбиваш атаките на света. Но не осъзнаваш една страшна истина. Врагът вече е пропълзял през мазето. И той вече труви водата на децата ти, труви атмосферата в дома ти. И забележи кога се случва това. Винаги става точно в най-критичните моменти. Точно когато някой в семейството е на път да постигне голям успех. Точно когато някой е на прага на пробив, когато е на път да намери мир или най-накрая да се сближи с теб. Всичко внезапно се руши. Скандал избухва от нищото. Болест се появява неочаквано. Радостта се превръща в пепел за броени часове. Това е щетата, която продължава да идва отново и отново. Това е духовният дълг на предците. Древна, невидима верига, която държи семейството ти. Но днес чуй мощния глас на този, който те е призовал по име. Бог не те е избрал, за да те остави да гледаш безпомощно как семейството ти потъва. Днес Господ слиза с огън от небето, за да прекъсне този духовен дълг завинаги. Днес Бог вдига своята брадва и удря право в самия отровен корен на зависта, на проклятията и на миналите грехове. Днес веригата, която е държала баща ти и дядо ти, се струшава окончателно в твоето поколение. Той възстановява напълно онова, което врагът е откраднал. Той пресажда цялото ти семейство в свята, защитена почва. Твоето семейство е негово, твоите деца са негови, твоят дом е негова територия. Това е абсолютно конкретно обещание. Това е материално проявление на неговата сила. Разчупването на веригата не е метафора. То вече е вход. И точно за това ти трябва тази духовна защита повече от всякога. Защото ти си този, който стои в пролома за своите близки. Ти си ключът за тяхното освобождение. Врагът знае, че ако пречупи теб, пречупва цялата кръвна линия. Затова те атакува толкова яростно и се опитва да те изтощи. Но аз оставих мощен духовен щит за теб, който буквално ще запечата дома ти. Това е дигиталната книга «Тайната на молитвите на избраните». Много избраници тук вече са усетили, че трябва да се защитят духовно, но все още не са взели решението да изтеглят дигиталната книга. Изтегли я веднага, налична е в първия фиксиран коментар. Но внимание! Единственият проблем е, че остават малко копия от тази дигитална книга. Не чакай повече. Не давай на врага допълнително предимство.
Той вижда, че ти се пробуждаш точно сега. Кликни сега, изтегли твоето копие. Сложи край на този разрушителен цикъл днес, преди той да е ударил отново онези, които обичаш най-много. Това е божествена военна стратегия. Това е твоето най-мощно оръжие. Намери го сега в първия фиксиран коментар. И преди да ти разкрия тайната как точно да разрушиш тази древна верига стъпка по стъпка, има едно много важно действие, което трябва да извършиш в материалния свят. Натисни бутона за харесване под това видео точно сега. Не го подминавай. Това е твоето пророческо съгласие с небето. Когато харесаш това видео, ти заявяваш пред целия духовен свят: аз приемам пълното и безусловно освобождение на моя дом. Ти забиваш духовен маркер в земята. Ти поглеждаш врага право в очите и му казваш: до тук. Повече нямаш никаква власт над семейството ми. Направи го сега. Запечатай тази ключова стъпка на вяра, защото това, което ще чуеш в следващите минути, ще промени завинаги духовната атмосфера във всяка стая на твоята къща. Ти не си попаднал на това конкретно послание днес случайно. Спомни си отново онзи момент. Спомни си онази смазваща тежест в гърдите ти, когато седеше на масата. Спомни си как гледаше лицата на близките си и знаеше дълбоко в духа си, че има нещо абсолютно неестествено в тяхното постоянно страдание. Това не беше параноя. Това беше самият Святи Дух, който отваряше духовните ти очи. Той ти показваше дебелата духовна слепота, която врагът се опитва да наложи на цялото ти поколение. Но ти си избран. Ти си единственият, който има духовно зрение сред тях. И Господ те е позиционирал точно в центъра на това семейство, не за да бъдеш жертва. Той те е поставил там като стълб, за да бъдеш инструментът на тяхното вечно освобождение. И ако този канал е бил благословение за твоя живот, ако Бог е говорил на сърцето ти чрез тези послания, и ако искаш да помогнеш това слово да продължи да достига до повече избраници по света, можеш да направиш доброволно дарение. Линкът е в първия фиксиран коментар, веднага след дигиталната книга. Всяка сума е семе, посято в добра почва, и небето вижда всяко действие на вяра. Сега събери цялото си внимание, изчисти ума си. Остани с мен, защото врагът вече се паникьосва от това, което се случва в духа ти. Той ще се опита да те разсее на всяка цена. Ще се опита да те накара да затвориш това видео, да погледнеш екрана на телефона си, да се върнеш към старата рутина на болка. Но ти няма да отстъпиш. Не и днес. Защото точно сега ще ти покажа как изглежда коренът на тази невидима прокоба. Ще ти разкрия скрития механизъм, чрез който врагът е крадял мира от дома ти толкова дълго време. Твоят дом вече е влязъл в мощен процес на божествено изчистване. Господ вече е започнал да мести духовните пластове над покрива ти, докато слушаш звука на моя глас. Следвай ме внимателно, защото свободата, за която плачеше и се молеше в 3:00 часа сутринта, току-що прекрачи прага на твоята врата. Ти усещаш това, нали? Нещо се е променило в духовния въздух около теб през последните няколко дни. Ти усещаш една странна тежест, когато прекрачиш прага на собствения си дом. Сякаш самата атмосфера е станала по-плътна, сякаш стените са пропити с невидимо, постоянно напрежение. Духът вътре в теб не ти позволява да се примириш с този застой, защото знае какво предстои. Той те предупреждава. Той изостря духовните ти сетива точно в този критичен момент. Искам да обърнеш много сериозно внимание на това, което ще ти разкрия сега. Защото врагът се опитва да те държи сляп за това как точно оперира в твоята кръвна линия. Има 4 ясни духовни знака. 4 конкретни симптома, че това родово проклятие е активно в момента. Ако разпознаеш дори един от тях, знай, че не си попаднал на това видео случайно. Първият знак е невидимото въже на отдалечаването. Ти ясно виждаш как хората, които обичаш най-много, се отдръпват от теб без логична причина. Това е като студено, невидимо въже, което се затяга около врата им стъпка по стъпка. Колкото повече се опитваш да ги привлечеш близо до себе си, толкова повече те се отдалечават и стават ледено студени. Разговорите ви, които преди бяха пълни с любов и разбиране, сега са превърнати в бойно поле,
пълно с подозрение и гняв. Те дори не осъзнават защо реагират така остро срещу теб. Това не е просто техен свободен избор. Това е духовен механизъм, който се опитва да изолира теб, война на кръвната линия. Вторият знак е невидимият печат на застоя върху дома ти. Вратата на твоя дом сякаш е маркирана с тъмен духовен знак, който директно отблъсква всяко благословение. Каквото и да се опитате да изградите заедно с семейството си, то неизбежно удря на камък и се разбива. Парите влизат в дома ти, но сякаш изтичат през пробити джобове. Всеки път, когато сте на прага на дългоочакван финансов или емоционален пробив, всичко внезапно се руши пред очите ти. Един скандал избухва от нищото. Една неочаквана криза помита всичко градено с месеци. Това не е липса на късмет. Това е систематично духовно ограбване. И точно заради този постоянен застой, който съсипва всичко, което градиш, избранико, аз ти казвам, че не можеш да останеш без защита. Имаш нужда от тази дигитална книга. Вземи я сега от първия закован коментар и спри това източване на дома ти. Третият знак е скръбта в малките часове на нощта. Това са онези горещи сълзи, които проливаш тайно в 3:00 часа сутринта. Сълзите за твоите деца, за твоя разбит брак, за твоето несигурно бъдеще, докато всички други спят дълбоко. Ти плачеш в тишината, защото носиш товара на цялата кръвна линия на своите плещи. Врагът се опитва да те убеди, че тази духовна битка е твоя лична вина. Той те атакува безмилостно, когато си най-уязвим, в тишината на нощта, за да те накара да се почувстваш напълно сам и победен. Това е неговата тактика – да пречупи духа ти. Четвъртият знак е тежестта в гърдите на семейната трапеза. Спомни си онова тягостно, задушаващо чувство, когато седиш на масата вечер. Гледаш как членовете на семейството ти се карат или страдат пред очите ти за абсолютно дребни неща. Ти усещаш физическа тежест в гърдите си, защото духът ти разпознава демоничното присъствие, което тихо дирижира този хаос. Ти виждаш истината ясно, докато те остават напълно слепи за духовната война, която се води за техните собствени души. Тази тежест е доказателството, че ти си духовен страж на дома си. Ако си разпознал тази мрачна духовна картина в твоя дом, слушай ме много внимателно. Ти не полудяваш. Ти просто виждаш отвъд завесата на физическия свят. Това, срещу което се изправяш всеки ден, не са просто лоши характери или съвпадения. Това е духовната верига на предците. Древен духовен договор за разрушение. Но щом Бог е отворил очите ти да видиш тези скрити знаци, това означава само едно. Това означава, че Той вече те е избрал да бъдеш този, който ще сложи край на всичко това. След малко ще ти разкрия древната тайна за това как точно да струшиш тази верига. Ще ти покажа защо тази огромна духовна тежест е паднала точно върху теб и как да превърнеш твоята уязвимост в най-силното си оръжие. Ще разбереш как да изкорениш отровния корен, който безмилостно трови твоята кръвна линия от поколения. И ще видиш как Бог ще възстанови всичко ограбено. Но преди да продължим напред в тази дълбока духовна територия, трябва да направиш нещо изключително важно. Трябва да маркираш своето пълно съгласие с небето и да заемеш позицията си на власт. Слез долу в коментарите точно сега и напиши числото 777. Нека това число бъде твоята пророческа декларация, че си готов да видиш пълното освобождение на своя дом. Напиши 777, за да запечаташ вярата си, че днес всяка верига, която държи семейството ти в плен, ще бъде разбита в неговото могъщо име. Това не е просто коментар. Това е духовен печат. И знай това, избранико. Тази битка не се води с човешки думи. Не можеш да спориш с родово проклятие. Не можеш да преговаряш с вековна духовна верига. Трябва да имаш конкретната власт да заповядаш на този мрак да напусне дома ти завинаги. Трябва да стоиш в пролома за твоите близки, въоръжен с непробиваема духовна защита. Точно за това тази мъдрост, тази дигитална книга е толкова критична за теб точно сега. Тя ти дава точните духовни ключове, с които да изтръгнеш отровните корени от почвата на твоето семейство.
Но трябва да останеш с мен до края на това видео, за да разбереш каква е истинската природа на атаката срещу кръвната ти линия. И точно за тази защитена почва, в която Бог току-що пресади твоето семейно дърво, трябва да ти кажа нещо изключително важно. Ти усети думите. Ти усети как атмосферата около теб току-що се промени. Ти видя с духовните си очи как коренът беше отровен в миналото. Ти разбра как врагът се опитваше да изсуши твоите близки чрез този тежък духовен дълг на предците. Но когато Господ възстановява онова, което е било разрушено, Той никога не те оставя с празни ръце. Той винаги ти дава инструмент, с който да пазиш новото. Когато Той прекъсва хватката на врага върху децата ти, върху брака ти, върху твоите финанси и върху твоето здраве, ти категорично се нуждаеш от щит. Един непробиваем духовен щит, който да защити тази нова осветена територия в твоя дом от контраатаките на тъмнината. Точно за това ти си тук в този момент, гледайки това видео. Това не е алгоритъм. Това не е случайност, избранико. Това е божествено назначение. Това е моментът, в който небето те призовава да поемеш пълната духовна власт над своя дом. Затова днес ти представям дигиталната книга «Тайната на молитвите на избраните». Чуй ме много добре. Погледни ме в очите през този екран. Това не е просто поредното християнско четиво. Това не са просто някакви красиви думи, подредени върху електронен дисплей. Това е стратегически боен наръчник за твоята кръвна линия. Това е ръководството за оцеляване и победа, което стотици други избрани вече използваха, за да издигнат стена от жив огън около своите семейства. Тайната на молитвите на избраните е твоето оръжие за окончателно освобождение. Оръжието, което врагът се молеше ти никога да не откриеш. Оръжието, което превръща твоята болка в власт. Ти знаеш много добре как действа противникът. Ти си го изпитвал на гърба си. Той никога не играе честно. Той е страхливец, който се крие в сенките на твоя дом. Забелязал ли си кога точно удря? Винаги, абсолютно винаги атакува точно когато някой в семейството ти е на път да постигне голям успех. Точно когато децата ти са на прага на истински пробив. Точно когато с половинката ти сте на път да намерите мир след бурята или най-накрая да се сближите след дълго време на студенина и раздяла. Тогава всичко внезапно се руши. Скандалите избухват от абсолютното нищо, болестите се появяват неочаквано и източват радостта ви. Невидимото въже се затяга отново около вратовете ви. Това не е лош късмет. Това е система. Това е древен модел на разрушение, който действа на автопилот. И тайната на молитвите на избраните влиза директно в тази безмилостна бойна зона, за да разруши точно този модел из основи. Тази дигитална книга ти дава точните, мощни и изпитани стратегии да разпознаеш атаката още преди тя да се е проявила в физическия свят и да я спреш завинаги, блокирайки достъпа на врага. Търсех дълбоко в присъствието на духа през онези моменти на тишина, питайки Господ, защо толкова много Негови верни служители, хора като теб, призовани да бъдат пазители на своя дом, стоят напълно беззащитни срещу тези жестоки удари. Защо хора с толкова голяма вяра позволяват домът им да бъде разграбен от невидимия крадец? И отговорът прокънтя ясно и категорично в духа ми. Липсва им точният ключ за покритие на кръвната линия. Липсва им езикът на духовната съпротива. Но днес, в този точен час, този ключ е предаден директно в твоите ръце. Ти си човекът с властта. Ти си този, който трябва да действа. Кликни сега. Изтегли своя екземпляр. Той вече те чака. Намира се в първия закачен коментар веднага под това видео. Вземи го сега, преди врагът да се опита да затегне примката отново тази вечер. Знак на вяра деклариран. Отвори Библията си на Исус Навиев във 2 глава. Спомни си историята за Раав. Тя спаси цялото си семейство от пълното, абсолютно разрушение на могъщия Ерихон чрез един изключително прост, но мощен знак на вяра. Една единствена червена връв, завързана на нейния прозорец. Тази връв действаше като мощен духовен щит върху нейния дом, отблъсквайки смъртта, докато всичко наоколо се сриваше в прах и пепел. Избранико, чуй ме, ти си човекът с червената връв в твоето семейство днес. В Библията съществува една специфична еврейска дума за онова, което е било насочено срещу теб от поколения,
Херем. Повтарям го, херем. Това означава нещо посветено на унищожение или напълно отделено за разруха. Веригата, която досега е държала семейството ти в плен на миналото, е била точно това – херем. Един древен духовен договор за разрушение, който врагът непрекъснато се опитва да изпълни над твоя праг, очаквайки ти да се предадеш. Но чуй какво прави Бог днес. Той преобръща тази дума точно в този момент. Твоето семейство вече не е отделено за разрушение. Твоето семейство е изцяло посветено и запазено за Неговата слава. И чрез мъдростта вътре в тайната на молитвите на избраните, ти се научаваш как да запечаташ тази победа в духа. Искам да помислиш за това съвсем практично. Нека бъдем реалисти за момент. Стойността на тази дигитална книга е по-малка от онова, което би похарчил за един билет за кино или спортно събитие, което ще забравиш на следващия ден. По-малка е от цената на поредния платен абонамент за мобилно приложение в телефона ти, което стои там и дори не отваряш. По-малка е от парите, които изтичат за онези импулсивни покупки на касата в супермаркета, които правиш просто от скука. Тези моментни разходи изчезват за миг и не оставят абсолютно нищо след себе си. Те не променят живота ти. Но за разлика от тях, инвестицията, която правиш сега в тайната на молитвите на избраните, ще изгради масивен, непробиваем духовен покрив над децата ти, над съпруга или съпругата ти, над целия ти дом, за следващите 12 месеца и за поколенията след това. Това е инвестиция в мира на твоята кръвна линия. И защото аз знам със сигурност какво небето прави чрез този материал, защото съм видял хиляди животи трансформирани, ти имаш точно 7 дни гаранция. Ако след като отвориш тези страници и започнеш да се молиш с тези думи на власт, усетиш, че те не носят обещаното освобождение и дълбокото спокойствие в дома ти. Ако не видиш с очите си как невидимото въже започва да се разхлабва от вратовете на близките ти, ти ще получиш всичко обратно до последната стотинка, без абсолютно никакви въпроси. Никой няма да те пита защо. Рискът за теб е буквално нулев, защото аз зная, че победата ти е напълно сигурна. Позволи ми да ти разкажа за Иван от Пловдив, мъж на 54 години, който работи като строител и познава тежкия труд. Иван години наред гледаше как всяко голямо начинание на неговите синове се проваляше в последния възможен момент. Сякаш имаше проклятие над ръцете им, сякаш всичко, до което се докосваха, изсъхваше, но след като отвори дигиталната книга «Тайната на молитвите на избраните» от първия закачен коментар и започна да я прилага всяка сутрин, той стана свидетел на истинско чудо. Договорите на децата му най-накрая започнаха да се увенчават с огромен успех и постоянният раздор, който тровеше дома му, изчезна напълно. Или помисли за Мария от Варна, една отдадена учителка на 45 години, която сподели с нас как цяло десетилетие усещаше необяснима тежест и смразяваща студенина в отношенията с съпруга си, като че ли огромна невидима стена ги разделяше завинаги. Когато тя откри тези стратегически молитви и издигна своята червена връв на защита в духовния свят, тя буквално върна топлината, любовта и искреното разбирателство в семейството си само за няколко кратки седмици. А какво да кажем за Георги от Бургас? Бивш военен на 60 години човек, свикнал да води сурови битки на фронта, но който призна със сълзи на очи, че не можеше да се пребори с постоянните, мистериозни заболявания, които поразяваха дома му едно след друго. Той използва същата тази дигитална книга, за да разчупи невидимата окова над здравето на своето семейство. И днес домът му е непревземаема крепост, изпълнена с божествено здраве и дълбок, ненарушим мир. Духовният дълг на предците беше този, който караше децата на Иван да се провалят и да страдат в бизнеса си. Духовният дълг на предците беше този, който охлаждаше брака на Мария и носеше самотни сълзи в 3 през нощта. Духовният дълг на предците беше този, който постоянно вкарваше болест и слабост в иначе силния дом на Георги. Духовният дълг на предците е това, което врагът използваше срещу тях като скрито оръжие. Но днес тази верига се струши завинаги пред очите им. Както вече ти казах по-рано, ти имаш уникалната възможност да подкрепиш разпространението на това пророческо слово.
Битката за освобождението на хиляди семейства продължава всеки ден. И битката, която тепърва идва сега, защото тя тепърва идва и тя тежи, изисква от всички нас да стоим силни, непоколебими и обединени в духа. Връзката за доброволно дарение е отворена и те очакват точно сега в първия закачен коментар, разположена веднага под връзката за дигиталната книга. Помни винаги тази духовна истина. Хлябът, който храни душата ти, се умножава многократно, когато избереш да сееш от него. Всяко твое действие на доброволна щедрост е ясно видяно, отчетено и почетено от небето. Избранико, разбери тежестта на това, което се случва в момента. Ти си този, чрез когото Бог запазва цялата ти кръвна линия. Ти не си просто зрител в собствения си живот. Ти си ключът. Ти си порталът на благословението за поколенията след теб. Всичката завист, която е атакувала дома ти, всичките онези горчиви сълзи, които си пролял в тайна заради децата си, спират своето разрушително действие точно днес. Духовният договор на Херем, който те е дърпал назад в блатото на застоя, е напълно заличен чрез силата на кръвта. Този цикъл на болка спира тук, при теб. Но сега, точно сега, ти трябва да въоръжиш ръцете си за битката. Трябва да вземеш щита, който ти принадлежи по божествено право. Не отлагай това за утре. Врагът разчита на твоето забавяне. Надява се на твоето колебание, за да нанесе следващия си жесток удар. Отиди в първия закачен коментар веднага. Изтегли тайната на молитвите на избраните и затвори вратата пред разрушението веднъж завинаги. Твоят дом вече е маркиран за категорична победа. Кликни сега и изтегли своя екземпляр. Застани в пролома за онези, които обичаш. Знак на вяра деклариран. Амин. Има една древна тайна, която врагът крие от теб с всички сили, защото знае, че в мига, в който я научиш, неговата власт над дома ти приключва. Той не иска ти да разбереш защо точно твоето семейство е подложено на тази непрестанна атака. Не е просто лош късмет, не е съвпадение и определено не е нормалният ход на живота. Това е древен духовен договор, написан в мрака, който се опитва да предреши съдбата на твоите близки. В оригиналния библейски текст има една много специфична еврейска дума, която описва точно това, което се случва в дома ти от години. Думата е Херем. Херем. Когато чуеш тази дума, ти трябва да разбереш нейната смразяваща същност и тежестта, която тя носи в духовния свят. Херем означава нещо, което е посветено на унищожение или напълно отделено за разруха. Години наред, чрез греховете на миналите поколения, чрез изречени проклятия, непокаяни бунтове и чужда завист, врагът е декларирал Херем над твоята кръвна линия. Той се е опитвал да убеди духовния свят, че твоето семейство е посветено на унищожение. Опитвал се е да диктува, че бракът ти е отделен за развод, че децата ти са маркирани за провал и че твоите финанси са обречени на постоянен фалит. Това е причината за този постоянен застой. Това е причината за тази невидима стена, в която се разбиват мечтите на близките ти, точно когато са на крачка от успеха. Това е невидимата верига, която ги държи вързани и ги кара да повтарят едни и същи грешки отново и отново, поколение след поколение. Те носят товар, който дори не разбират. Те изплащат духовен дълг, който не са натрупали те. Но чуй ме много внимателно сега, защото днес Господ преобръща тази дума в твоя полза. Това, което врагът е използвал като оръжие срещу теб, днес Бог превръща в твоя най-велика защита. Думата остава същата, но властта й се променя радикално. Твоето семейство вече не е Херем за разрушение, а е изцяло посветено и запазено за неговата слава. Ти и твоят дом сте напълно отделени от проклятието на света и сте скрити в дланта на Всемогъщия. Виж своето семейство като едно голямо, могъщо дърво, което е било атакувано в самите си основи. Години наред врагът тихо е поливал невидимия корен с отрова, отровата на завистта, на родовите проклятия, на духовните дългове от миналото. Затова си виждал как клоните съхнат. Затова си гледал как близките ти се карат без причина и не успяват да задържат благословението в ръцете си. Ти си се опитвал да излекуваш листата, опитвал си се да поправиш външните проблеми с разговори, с компромиси, с човешки усилия. Но коренът е продължавал да пие отрова
и разрухата винаги се е завръщала. Бог обаче не е повърхностен лечител и Той не просто закърпва счупеното, за да изглежда добре отвън. Днес Той вдига своята божествена брадва и удря право в самия отровен корен, за да го изтръгне завинаги от почвата на твоята кръвна линия. И Той не просто спира отровата, Той пресажда цялото ти дърво в свята, защитена почва, където врагът няма достъп. Точно в този момент, докато слушаш тези думи, небето се отваря над твоя дом и древната верига се разтопява. Онова, което е държало баща ти, онова, което е спирало майка ти, няма да има власт над твоите деца. Чуй гласа на твоя небесен баща, който ти говори лично сега. Аз видях всяка твоя тайна сълза и чух всяка твоя молитва в малките часове на нощта. Аз съм този, който струшава железните окови и днес заличавам всеки дълг, записан срещу твоята кръвна линия. Твоето семейство е мое притежание и аз слагам своя огнен печат върху прага на твоя дом. Никакво оръжие, скроено срещу твоите близки, няма да успее, защото ти си щитът, който аз издигнах. Словото Божие ни показва същия този мощен духовен принцип чрез историята на Раав, когато целият град Йерихон беше посветен на пълно унищожение. Докато дебелите, непревземаеми стени на града падаха и всичко около нея се рушеше в прах, викове и хаос, тя спаси цялото си семейство от разрушението чрез един прост, но радикален знак на вяра. Раав върза една обикновена червена връв на прозореца си и този единствен акт превърна нейния дом в непристъпна крепост, която самата смърт не посмя да докосне. Тази червена връв не беше просто физически предмет, тя беше духовен щит, който промени съдбата на цялата й кръвна линия завинаги. Тя не стоеше там заради своята съвършена праведност или безупречно минало, а защото имаше дързостта да повярва, че Божията милост може да покрие нейния дом, дори когато всичко друго в града загиваше под тежестта на съда. Нейната вяра прекъсна цикъла на разрушение и запази живи всичките й близки, доказвайки безспорно, че един единствен човек може да бъде портал на спасение за цялото си семейство. Днес ти си човекът с червената връв в твоето семейство, ти си избраният, чрез когото Бог спира проклятието да преминава напред. Ти си този, чрез когото Господ ще запази цялата ти кръвна линия, въпреки миналите грехове на поколенията и въпреки яростната завист, която ви атакува в този момент. Твоята позиция в духа е тази, която маркира дома ти с кръвта на агнеца и обявява пред целия ад, че твоето семейство е абсолютно недосегаемо. Имало е моменти, в които си мислил, че си сам в тази битка, че тежестта е твърде голяма за твоите рамене. Но Бог винаги избира един, за да спаси мнозина. Точно както аз знам за една жена, която години наред гледаше как домът ти се превръща в бойно поле, пълно с викове, постоянни обвинения и една непрестанна, задушаваща финансова криза. Всяка вечер в нейната къща завършваше с затръшнати врати и горчиви сълзи, а децата й се отдалечаваха все повече, сякаш някаква невидима, злонамерена сила умишлено изсмукваше любовта и мира от сърцата им. Но в една студена утрин тя просто спря да се бори с човешки думи, застана в пролома за своята кръвна линия и използва тази конкретна духовна защита над прага на дома си. Още същата седмица хаосът внезапно утихна. Сякаш някой беше изключил бурята. Дълговете започнаха да се разплитат по чудотворен начин, а семейството й се събра отново на масата, възстановено, изцелено и напълно освободено от веригата, която ги задушаваше. Това не е просто някаква история. Това е пророческо огледало за твоето собствено бъдеще. Това е доказателството, че когато един избран се издигне, цялото семейство се спасява. И днес този избран си ти. Има причина ти да си този, който носи цялата тази духовна тежест на раменете си. Не е случайно. Не е някаква жестока шега на съдбата. Не е случайно, че ти си единственият в целия ви род, който се буди посред нощ с онази необяснима, стягаща тревога за близките си. Когато всички останали спят дълбоко, не разбираш ти какво се случва в духовния свят. Твоят дух е буден. Твоят дух е на стража.
Може би дълго време си мислил, че си черната овца. Може би си вярвал, че ти си проблемът. Но днес Светият Дух пренаписва тази лъжа. Нека ти кажа точно кой си ти в духовната реалност, избранико, защото небето те разпознава. И повярвай ми, адът също те разпознава много добре. Ти си получил специфично, божествено назначение за твоята кръвна линия. Преди да ти разкрия трите ключа на твоята самоличност, искам да си спомниш нещо. Спомни си онзи конкретен момент. Вечер е. Седиш на масата в хола. Пред теб има чиния, но ти дори не усещаш вкуса на храната. Гледаш хората, които обичаш най-много на този свят. И изведнъж, напълно от нищото, избухва поредният скандал. Поредната остра дума. Поредното горчиво неразбиране. Гледаш как се нараняват взаимно. И в този точен момент усещаш онази смазваща, физическа тежест в гърдите си. Сякаш въздухът в стаята внезапно свършва. Усещаш как невидимото въже започва отново да се затяга около вратовете им. Те просто мислят, че са изнервени от работа. Те вярват на лъжата на врага, че просто характерите им не си пасват. Но ти знаеш истината. Ти виждаш духовната атака, преди тя дори да се е проявила напълно в физическия свят. Ти виждаш демоничния подпис върху техния конфликт. Защото ти си първият архетип в този дом. Ти си воинът на кръвната линия. Но чуй ме много внимателно. Досега ти беше воин без пълен щит. Ти си точно като онзи смел, но отчаян войник, който стои пред главната порта на крепостта. Държиш меча си здраво, взираш се в хоризонта, кървиш от раните си, готов си да отбиеш всяка външна атака срещу децата си, срещу брака си, срещу наследството си. Бориш се с всичките си човешки сили. Опитваш се да им помогнеш финансово. Опитваш се да ги успокоиш с логика, но докато ти пазиш предната порта, врагът изобщо не идва оттам. Той вече е пропълзял през мазето. Той вече е слязал дълбоко при корените на твоето семейство. И оттам, в тъмното, той трови водата, която децата ти пият. Трови въздуха, който дишате у дома. Ето защо, колкото и да се стараеш в физическия свят, нещата винаги се сриват точно накрая. Защото се опитваш да лекуваш духовна отрова с човешки пластири. Време е да стъпиш във втория си архетип. Ти си носителят на червената връв Или. Спомни си за Раав в Библията. Когато целият град Йерихон беше обречен на абсолютно разрушение, тя направи само едно единствено нещо. Тя върза една проста червена връв на прозореца си. Това не беше просто парче плат, което се вее на вятъра. Това беше мощен духовен знак. Това беше кръвта на завета. И когато разрушението дойде, когато стените започнаха да падат, смъртта подмина нейния дом. Цялото й семейство беше спасено заради нейната вяра, заради нейния единствен акт на покорство. Избранико, слушай ме. Ти си човекът с червената връв в твоето семейство днес. Ти си този, чрез когото Бог ще запази цялата ти кръвна линия. Той ще го направи въпреки миналите грехове на поколенията преди теб. Въпреки завистта, която ви атакува днес от всички страни. Твоето присъствие в този дом, твоите сълзи в 3 сутринта, твоята духовна позиция, това е червената връв, която маркира дома ти като недосегаема територия. И това ни води до третото, най-мощното ти призвание. Ти си прекъсвачът на цикъла. Ти си самата брадва в ръката на живия Бог. Твоето семейство е като огромно дърво. Години наред, може би десетилетия, врагът е поливал онзи невидим, отровен корен. Коренът на раздялата, коренът на дълговете, коренът на болестите, които сякаш се предават от баща на син, от майка на дъщеря по някакъв неписан, прокълнат закон. Затова клоните съхнат, затова близките ти се карат и не успяват в живота. Но Бог не е тук просто за да лекува листата. Днес Той използва теб, за да удари самия отровен корен. Цикълът на болка, цикълът на постоянен застой, цикълът на поражение. Всичко това се разбива в теб. То спира тук, то умира тук. Няма да премине към децата ти, няма да отрови твоето бъдеще. Старият дълг е заличен. Духовната верига е окончателно струшена,
Аз искам сега да заявиш тази нова духовна самоличност пред целия невидим свят. Искам да го напишеш физически, за да може и небето и адът да видят твоя подпис под този нов духовен указ на свободата. Слез в коментарите точно сега. Не чакай нито секунда. Искам да напишеш тези думи с пълна власт и непоколебима вяра. Аз съм прекъсвачът на цикъла в моето семейство. Моята кръвна линия е свободна. Напиши го сега. Аз съм прекъсвачът на цикъла в моето семейство. Моята кръвна линия е свободна. Когато го напишеш, ти не просто оставяш случайен коментар в интернет. Ти забиваш масивен духовен кол в земята на твоя дом. Ти отнемаш легалното право на врага да действа в твоята територия. И точно заради тази декларация, която току-що направи избранико. Точно за това атаките срещу теб напоследък станаха толкова свирепи. Точно за това врагът се опитва да те изтощи, да те разсее, да те накара да се съмняваш в собствения си ум. Той много добре знае, че ако ти паднеш, червената връв пада заедно с теб. Ако ти се откажеш, предната порта остава широко отворена за унищожение. Ето защо не можеш повече да стоиш на това бойно поле без пълен щит. Не можеш да разчиташ само на собствените си емоционални сили и на човешката си воля. Трябва ти онази специфична, духовна броня, която небето е подготвило точно за такива като теб. Затова Бог ме насочи да ти предам дигиталната книга «Тайната на молитвите на избраните». Това не са просто думи върху екран. Това е твоят щит. Това е твоята червена връв, изплетена от най-мощните тайни на духовната война. Тази дигитална книга съдържа точните духовни стратегии, които запечатват дома ти и изтръгват завинаги отровния корен на врага. Оставих я за теб в първия закачен коментар. Но трябва да действаш бързо. Духът ми показва, че имаш точно 72 часа. 72 часа, в които тази специфична врата на благодат и пълна реставрация е широко отворена за твоя дом. След това врагът ще се опита отново да промени тактиката си, да се скрие и да затегне примката в мрака. Отиди в първия закачен коментар и изтегли дигиталната книга сега. Вземи оръжието си. Въоръжи се. Защото онова, което врагът ще опита да направи след малко, онова, което той вече шепне срещу твоя ум, изисква да бъдеш напълно подготвен. Врагът не идва при твоето семейство с армия, която можеш да видиш с очите си. Той не чупи прозорци и не разбива врати с сила. Той идва като объркващ гласовете в твоя дом, пълзящ изключително тихо като студена сянка по стените на стаите ви, когато всички спят. Той буквално взема онези искрени думи на любов, онези думи на грижа, които казваш на децата си или на съпруга си, и ги изкривява жестоко във въздуха, още преди да стигнат до техните уши. Ти казваш едно с абсолютно чисто сърце, с желание да помогнеш, а те чуват студена атака, чуват несправедлива критика, чуват болезнено отхвърляне, което никога не си имал предвид. Тази невидима верига на дълбоко объркване превръща ежедневните ви разговори в опасно минно поле, където всяка невинна крачка, всяка обикновена дума води до масивна експлозия от гняв и сълзи. Така той създава огромна, непреодолима пропаст между вас, карайки ви да се чувствате като пълни врагове под един и същ покрив, макар да споделяте една кръв. Това не е липса на любов, избранико, това е целенасочена, изчислена духовна интервенция за пълното разрушаване на кръвната ти линия отвътре. Втората му изключително коварна тактика е да действа като безмилостен пренаписващ паметта на цялото твое семейство. Той агресивно и методично изтрива всички красиви моменти, всички моменти на смях и радост, които сте споделили заедно през годините, и оставя само горчивите спомени за болка, за стари рани и неспазени обещания. Когато твоите близки те погледнат сега, тази древна духовна верига ги кара да виждат само и единствено грешките от миналото, а не огромната безусловна любов, която носиш в сърцето си за тях днес. Това е същинската отрова в самия корен на вашето семейно дърво, подмяната на истинската, светла семейна история с една напълно фалшива хроника на непростителност, обида и горчивина. Той иска те да вярват категорично, че миналото е единственото нещо, което определя вашето бъдеще, заключвайки ги в ужасен цикъл на постоянен емоционален и материален застой.
И ти си принуден да гледаш това системно пренаписване на паметта безпомощно, чудейки се къде изчезна онази искрена радост, която някога изпълваше дома ви и свързваше сърцата ви. Третата му тактика е може би най-жестоката от всички. Той работи неуморно, като изкривяващ идентичността на твоите собствени наследници и близки. Той хвърля тежко, задушаващо духовно покривало върху очите на децата ти и на хората, които обичаш, карайки ги да вярват дълбоко в себе си, че са създадени само и единствено за провал. Той шепне в умовете им в най-тъмните и самотни часове на нощта, че никога няма да успеят в нищо, че са напълно недостойни, че кръвната ви линия е просто прокълната да повтаря едни и същи трагични грешки до безкрай. Така той ги държи здраво и безпощадно вързани за онзи стар договор на разрушение, за онзи древен херем, който ги влече безмилостно към духовна, емоционална и материална бедност всеки ден. Той системно изсмуква увереността им, краде мечтите им и ги кара да се примирят с посредствеността, убеждавайки ги напълно, че пробивът за тях е просто невъзможен. Но това е грозна лъжа, изфабрикувана в най-тъмните дълбини на ада, специално за да те накара да се предадеш и да свалиш своя щит. Първото ти мощно духовно оръжие в тази критична битка е точният удар в корена. Ти вече няма да се молиш просто за повърхностен мир на масата или за временно измамно спиране на поредния избухнал скандал в дома ти. Ще застанеш смело в пролома за своята кръвна линия като истински войн и ще декларираш пълно, абсолютно прекъсване на целия духовен дълг, натрупан от миналите поколения. Ти ще заповядаш с безкомпромисна власт на всяко наследствено проклятие и на всеки дълг от предците ти да пусне дома ти и децата ти веднага, в тази същата секунда. Ще удариш с небесната брадва точно там, в основата, където зависта. Злобата и тъмнината са се вкоренили най-дълбоко през годините. Това вече не е просто молитва на отчаяние, това е опустошителен удар, който разцепва стария демоничен договор на две и го прави напълно невалиден в духовното измерение. Второто ти оръжие е абсолютната команда на небесната ограда около твоя дом и твоите близки. Повече никога няма да позволиш на врага да се разхожда свободно през прага на твоя дом като неканен гост и да трови водата на децата ти, докато спите. Ще издигнеш невидима, но абсолютно непробиваема стена от свята светлина около всяка една стая, около всяко едно легло и около всеки един ум в твоето семейство. Това е пълно духовно изолиране на твоята кръвна линия от всяка външна демонична атака, от всяко проклятие или чуждо, завистливо влияние, което идва отвън, за да краде и разрушава. Никаква духовна отрова, никаква стрела на врага няма да може да проникне през тази ограда, защото тя е изградена не с твоите човешки сили, а с върховния авторитет, който ти е даден директно отгоре. Третото ти оръжие е печатът на новото дърво, поставен завинаги върху твоята кръвна линия. След като си изтръгнал отровния корен и си издигнал неразрушимата ограда, ти ще декларираш едно славно ново начало за цялото си семейство в святата, защитена почва на Божията благодат. Това не е просто пасивна защита, с която да се криете. Това е агресивно, пълно възстановяване на всичко, което врагът е откраднал от вас през всичките тези години на сълзи. Ти ще вържеш духа на застой с вериги, които никога не могат да бъдат скъсани, и ще освободиш безпрецедентен, свръхестествен пробив върху живота на всеки един член от твоето семейство. Точно така ти променяш курса на историята за твоите поколения напред, превръщайки сълзите в триумф. И относно тази смазваща тежест в гърдите, която ти разпозна току-що на масата вечерта, избранико, трябва да ти кажа нещо критично важно точно сега. Тази тежест, която усещаш толкова реално, докато гледаш как близките ти се нараняват, не е просто обикновена умора. Тя е спешен, крещящ зов за духовна защита, която трябва да активираш веднага. Именно за това събрах всяка една от тези стратегии за пробив, всяка една конкретна декларация за изтръгване на отровния корен и издигане на стена в тайната на молитвите на избраните. Тайната на молитвите на избраните категорично не е просто поредната обикновена книга, която ще прочетеш набързо и ще оставиш да събира прах на някой рафт в хола.
Тя е твоят боен духовен наръчник, твоят тежък, остър меч, с който ще пресечеш тази древна верига, която държи семейството ти веднъж завинаги и безвъзвратно. Достъпът до тайната на молитвите на избраните те очаква точно в този момент, специално оставен като щит за теб в първия закачен коментар. Но чуй ме много внимателно сега, защото това е въпрос на духовен живот и смърт. Врагът ще опита абсолютно всичко в своя подъл арсенал, за да те разсее в следващите няколко критични секунди. Той знае много добре, че ако вземеш това мощно оръжие в ръцете си, неговият древен договор за разрушение над твоето семейство приключва завинаги точно днес. Той ще се опита всячески да те накара да затвориш това видео, ще шепне лукаво в ума ти да си кажеш, че ще го направиш утре, че си твърде уморен сега, или че може би това изобщо не се отнася за теб. Не му позволявай да открадне твоето окончателно освобождение точно сега, когато стоиш на самия праг на най-голямата си семейна победа от години насам. Сега, за да не загубиш тази изключително важна духовна връзка и за да продължим да изграждаме твоята семейна защита заедно стъпка по стъпка, абонирай се за този канал веднага. И веднага след това запази това видео в своите любими, защото духовната битка за твоето семейство изисква да се връщаш към тези абсолютни истини всеки път, когато усетиш, че старата верига се опитва да се затегне отново около врата на близките ти. Сега дишай. Затвори очи за момент и си представи една много конкретна картина в духовния свят, защото Бог иска да ти покаже какво точно се случва с твоя дом в тази секунда. Искам да видиш нещата такива, каквито са в духа, а не такива, каквито изглеждат през уморените ти очи в естествения свят. Представи си едно огромно древно дърво, което стои в средата на безплодна земя. Това дърво е твоето семейство, твоята кръвна линия. Години наред ти си гледал как листата му пожълтяват, как клоните му съхнат, напукват се и се чупят под тежестта на невидими бури. Гледал си как твоите близки се карат за дреболии, как неусетно се отдалечават един от друг, как не успяват в живота си и как радостта просто се изпарява от дома ви. Ти си се опитвал отчаяно да лекуваш тези умиращи листа, опитвал си се да скрепиш счупените клони със собствените си голи ръце, но абсолютно нищо не е помагало, защото врагът никога не е атакувал листата. Той години наред в пълна духовна тъмнина е поливал невидимия корен на това дърво с отрова. Отровата на чуждата завист, отровата на древните проклятия, отровата на греховете, извършени от миналите поколения. Тази отрова се е просмуквала бавно нагоре по стъблото, носейки онзи тежък духовен дълг на предците. Това е същата онази тежест, която ти усещаш толкова силно в гърдите си всяка вечер, когато седиш на масата и виждаш болката в очите на най-близките си. Но виж какво прави Господ точно сега, в този свят момент. Бог не идва просто за да излекува няколко болни листа и да закърпи положението. Днес Той вдига своята божествена, огнена брадва и удря с пълната си сила право в самия отровен корен. Чуй онзи могъщ трясък в духовния свят. Този корен на разрушението, който е дърпал семейството ти назад, е отсечен завинаги. И сега, с мощната си ръка, Създателят изтръгва цялото ти дърво от тази прокълната пръст и го пресажда в изцяло нова, свята и напълно защитена почва, напоявана от чистата вода на Неговата безкрайна благодат. Освободи се от онази тежка илюзия, че ти си виновен за хаоса в дома си. Днес ти се освобождаваш напълно от онзи древен херем, от онзи мрачен духовен договор за разрушение, който врагът толкова дълго се е опитвал да изпълни над твоето семейство. Отпусни тази невидима тежест от раменете си и предай всичко в ръцете на този, който държи цялата вселена. Не е нужно повече да бъдеш онзи изтощен войник, който пази крепостта отпред, докато врагът подмолно трови водата в мазето, защото Бог току-що изчисти цялата ти територия. Пусни миналото да си отиде завинаги. Пусни старите, дълбоки обиди. Пусни горчивината от онези горещи сълзи, които си проливал в пълна самота в 3:00 часа сутринта заради децата си и заради брака си. Онова студено, невидимо въже, което се затягаше около врата на близките ти и ги караше да се отдалечават един от друг, вече е прерязано от Божия меч
и лежи в праха. Старият духовен дълг е напълно заличен, изтрит и платен завинаги с пречистата кръв на агнеца. Освободи кръвната си линия от този безкраен цикъл на болка, провали и застой. Днес ти прекъсваш със силата на Святия Дух всяка дума на завист, която е била изречена скрито срещу твоя праг. Вратата на дома ти вече не е маркирана със знак за постоянен провал, а е запечатана с непреодолимия огън на Божието присъствие. Днес Бог преобръща всяко проклятие в абсолютно благословение и категорично заявява, че твоето семейство вече не е отделено за разрушение, а е изцяло посветено и запазено за Неговата слава. Сега се активира твоята нова, могъща духовна самоличност. Ти си воинът на кръвната линия, но вече не стоиш изморен и безпълен щит на бойното поле. От днес ти си напълно въоръжен, покрит с непробиваема божествена броня. И всяка твоя молитва се превръща в огнен меч, който разцепва мрака и защитава онези, които обичаш най-много. Ти си духовният страж на твоя дом, избран и помазан от небето, и врагът вече няма абсолютно никакво право дори да погледне към прага ти. Активирай онази дълбока вяра, точно както направи Раав, когато спусна онази спасителна червена връв от прозореца си. Ти си точно този човек с червената връв в твоето семейство днес. Ти си онзи смел застъпник, чрез когото Бог ще запази непокътната цялата ти кръвна линия, въпреки всички минали грехове на поколенията и въпреки огромната завист, която ви е атакувала досега. Чрез твоята лична вяра и твоето покорство, целият ти дом влиза директно под абсолютната, непробиваема закрила на Всевишния. Събуди се и стъпи здраво в тази нова реалност, защото небето току-що пренаписа историята ти. Цикълът на болка и сълзи спира тук, спира при теб, в този точно определен момент от вечността. Ти си онзи избран ключ за освобождението на твоите поколения, който Бог пазеше за това време. Вдигни главата си, избърши сълзите си, защото от днес нататък ти ще гледаш с очите си как децата ти процъфтяват, как бракът ти се възстановява и как истинската Божия радост отново изпълва всяка стая в твоя дом. Време е да покрием всичко, което обичаш, с неописуемата, всемогъща и свята сила на Христовата кръв. Ти премина през всяка една жестока духовна битка, през всяка мрачна долина на сълзи, изпитания и невидими удари, само за да стигнеш точно до този свещен момент, избранико. Време е да се изправиш в пълния си, даден от Бога духовен авторитет, да вдигнеш глава без страх и да заявиш своята абсолютна, неоспорима власт над своя собствен дом. Ти категорично не си просто един безпомощен, пасивен наблюдател в историята на собственото си семейство. Ти не си някаква случайна жертва на обстоятелствата, нито си безгласен пленник на чужди грехове, извършени преди ти изобщо да се родиш. Ти си стражът на вратата, избраният войн. Ти си точно онзи, когото самият жив Бог е избрал, призовал по име и поставил със специална цел, за да пази тази конкретна кръвна линия от яростните атаки на духовната тъмнина. Всяка твоя искрена молитва, изречена шепнешком със сълзи на очи. Всяка твоя сълза, паднала тежко на възглавницата в онези дълги, самотни, изпълнени с тревога нощи. Всяко твое безсънно бдение в мрака, когато сърцето ти буквално се е късало от болка за твоите близки, знай, че нищо от това никога не е било напразно. Самото небе събираше всяка твоя въздишка в златни купи. Самото небе записваше всяка твоя плаха стъпка във вяра. И сега, точно сега, в този час, Бог превръща тези събрани сълзи в най-мощното оръжие за масово духовно унищожение срещу врага на твоята душа. Време е да вдигнем онзи мощен, огнен, непробиваем духовен щит над всеки един член на твоето семейство, без изключение. Над съпруга ти, над съпругата ти, над децата ти, където и да се намират те физически в този момент, дори и да са далеч от дома. Над твоите възрастни родители, над твоите братя и сестри, над всички, които обичаш. Над всеки един човек на тази земя, който носи твоята кръв и е дълбоко свързан с твоя духовен корен. Този духовен щит е абсолютно съвършен и не може да бъде пробит от човешка завист или злоба. Този щит не може да бъде пробит от онези коварни, невидими стрели на тъмнината,
които се изстрелват срещу вас в тишината на нощта. Той е изкован в самите небеса и днес, с властта, която ти е дадена, ти го поставяш непоклатимо върху прага на своя дом. И точно сега, в този изключително свещен, отделен и пророчески момент, аз искам да усетиш съвсем реално живото присъствие на Святия Дух, което нежно те обгръща. Усети физически как самата духовна атмосфера в стаята, в която се намираш точно сега, се променя напълно, как въздухът става по-чист, по-лек и изпълнен с дълбок мир. Защото Всемогъщият Бог, Създателят на цялата Вселена, Господарят на воинствата, буквално спира хода на времето в този момент, за да ти проговори директно, лице в лице, от своя вечен престол. Чуй изключително внимателно какво казва Отец днес, пророчески, ясно и конкретно, специално за теб, Неговото любимо, скъпоценно и безценно дете, дете мое, аз виждам абсолютно всяка една от твоите скрити сълзи, онези горещи, болезнени сълзи, които проливаш тайно в 3 часа сутринта, когато целият свят около теб спи. Аз виждам съвсем ясно как стоиш смело на портата на своя дом, изтощен до краен предел, ранен, но отказваш да се предадеш, борейки се да задържиш тази крепост срещу безмилостните бури на този свят. Аз много добре знам, че си дълбоко уморен. Знам, че плещите ти са натежали от болка, носейки несправедливо товара на този древен духовен дълг на поколенията преди теб. Дълго време лукавият враг злонамерено се опитваше да превърне твоя дом в херем. Място, прокълнато и злонамерено посветено на пълно разрушение, разпад и вечна скръб. Но чуй ме много добре днес, дете мое. Аз, твоят Създател и Изкупител, преобръщам този древен, мрачен и разрушителен духовен завет точно в този миг. Твоето любимо семейство вече категорично не е отделено за разрушение, нито за мистериозна болест, нито за болезнена раздяла, нито за вечни сълзи и скръб. От днес нататък, чрез твоята силна, непоклатима вяра, твоят дом е изцяло посветен, напълно очистен с кръвта и завинаги запазен за моята велика, несравнима слава. Аз вдигам моята свята, небесна брадва днес и удрям безмилостно, с пълна сила, право в самия онзи отровен корен, който години наред тровеше водата на децата ти и убиваше мира във вашите отношения. Ти си специалният ключ, който аз мъдро и стратегически поставих в тази кръвна линия и точно чрез теб аз нося пълно, безусловно и вечно освобождение за всички тях. Слушай ме изключително внимателно, избранико, защото ние не просто изговаряме някакви красиви думи, ние влизаме в съвсем реална, ожесточена духовна битка точно сега. Ние вдигаме острия меч на духа и струшаваме тази древна, тежка, невидима духовна верига сега. В могъщото, свято и непобедимо име на Исус Христос. Ние струшаваме безмилостно онзи повтарящ се, мъчителен цикъл на емоционална болка, финансов провал и духовен застой в твоята кръвна линия веднъж завинаги и за всички времена. Ние струшаваме онзи тежък, неправеден духовен дълг на предците ти, който се опитваше като ненаситен хищник да погълне светлото бъдеще, радостта и пълния потенциал на децата ти. Всяко едно изговорено проклятие, всяка зла клетва, всяка дума на омраза, хвърлена някога в миналото срещу твоя дом и твоето семейство, се счупва в този момент на хиляди малки парчета и губи абсолютно всякаква власт над вас. Всяко невидимо, студено въже на враждата и неразбирателството, което се затягаше неусетно около врата на близките ти и ги отдалечаваше един от друг месец след месец, изгаря в Божия всепояждащ, пречистващ огън точно сега. Ние прекъсваме окончателно всяка подла атака на демонична завист, всяко зло око, което е маркирало вратата на твоя дом със знака на постоянния застой, на провала и на липсата на напредък. Всяка мистериозна болест, всяка физическа или душевна болка, която лекарите не могат да обяснят с човешка логика и медицинска наука, губи своята сила над теб и над цялото твое семейство в този час. Всеки внезапен, необясним скандал, който винаги избухва от нищото точно когато сте на прага на щастието и пробива, е спрян, разобличен и напълно унищожен в самия си корен завинаги.
Ние изтръгваме дълбоко от земята, заедно с всичките му разклонения, онзи скрит, отровен корен на миналите поколения, коренът на дълбоката горчивина и семейната разруха. И ние обявяваме дразновено, с пълна духовна власт и авторитет, че от този момент нататък твоето семейство е внимателно и с любов пресадено в една съвсем нова, свята, напълно защитена и изключително плодородна Божия почва. Тежките железни окови на миналото падат от ръцете на твоите близки с огромен грохот. Духовната слепота, която ги е държала в объркване, пада от очите им, като люспи точно сега. Разрушението е окончателно, безвъзвратно и завинаги спряно на прага на твоя дом. Твоята кръвна линия е напълно спасена, изтръгната от лапите на врага и завинаги изкупена от дълбоката тъмнина. Твоята кръвна линия е изцяло възстановена, изцелена във всяка своя клетка и победоносно върната към първоначалния съвършен Божи план за просперитет. Твоята кръвна линия е мощно запечатана с небесен огън и абсолютно защитена от всяка атака за всички поколения, които тепърва предстоят да се родят. И сега, избранико, усети тази дълбока, свята, изпълнена с благоговение тишина, която бавно и величествено се спуска над теб и над целия ти дом. Тази тишина не е просто липса на обикновен шум, тя не е някаква празна, студена стая, а е препълнена с мощното Божие дишане, с неговото осезаемо, животворящо присъствие. Не казвай амин още. Постой в това за момент. Остави тези могъщи, живи пророчески думи да проникнат дълбоко в твоя дух, да слязат в самото ти сърце, да пренапишат историята на твоя дом и да изтрият завинаги всяка следа от миналите поражения и сълзи. Почувствай с цялото си същество как онази позната, смазваща тежест в гърдите ти, онова тягостно, задушаващо чувство на безнадежност, което усещаш толкова често на масата вечер, просто се стопява, изчезва и се превръща в прах пред лицето на Бога. Остави Святия Дух нежно, но изключително категорично да запечата това пълно, реално и вечно освобождение дълбоко в твоето сърце, защото то вече е факт в духовния свят. Но внимавай, защото ние имаме още малко духовна работа за вършене, преди тази врата към миналото да бъде затворена завинаги, заключена с катинар и запечатана с кръвта. И относно този отровен корен, който ти разпозна току-що с такава удивителна яснота, избранико, аз трябва да ти кажа нещо изключително важно, спешно и неотложно. Защото когато самият Отец постановява от небето, твоето семейство вече не е отделено за разрушение. Аз искам да бъдеш напълно въоръжен, бдителен и перфектно подготвен за онова, което неизбежно следва в духовната война. Врагът няма просто да се обърне, да сведе глава и да си тръгне без битка. Той ще се опита с всички сили да те накара да се съмняваш дълбоко в това огромно освобождение, което ти току-що извоюва с толкова вяра. Той ще се опита хитро и подмолно да се върне през мазето на твоето съзнание, през задния вход на твоите емоции, точно докато ти стоиш смело и пазиш портата с лице към света. Точно за това ти отчаяно, повече от всякога, имаш нужда от тайната на молитвите на избраните в ръцете си още днес, без нито ден забавяне. Защото ти си точно онзи човек с червената връв в твоето семейство, ти си единственият, който реално, съзнателно стои в пролома за своите близки и ти категорично не можеш да си позволиш лукса да останеш без пълен, ежедневен духовен щит. Тази дигитална книга не е просто поредният религиозен текст за четене или някакво обикновено четиво. Тя е твоят непробиваем, изключително практичен и изпитан в битки духовен арсенал за война срещу силите на тъмнината. Аз оставих този мощен, защитен щит за теб в първия фиксиран коментар, за да можеш да го грабнеш веднага, на секундата. Вземи го сега, преди лукавият враг да се опита да затегне невидимата примка около врата на близките ти отново, възползвайки се от твоята физическа умора или моментно разсейване. Ти имаш пълни 7 дни да изпиташ реалната, трансформираща сила на тези молитви. 7 пълни дни да видиш със собствените си очи как атмосферата в дома ти се променя драстично
и се изчиства от всяко натрупано напрежение. Но знай това много добре и бъди предупреден. Врагът ще дойде и ще прошепне най-отровните си, най-зловещите си лъжи точно в ума ти в този критичен момент на преход. Той няма да използва старите си изтъркани трикове, които ти вече разпознаваш лесно и от които вече не се страхуваш. Той ще ти прошепне коварно в моменти на тишина. Твоето семейство вече е твърде счупено, твърде наранено и дълбоко разделено, за да бъде някога спасено или напълно изцелено. Ще ти каже смазен подигравателен тон: този постоянен застой, тази липса на пари и радост е напълно нормален. Всички съвременни семейства живеят така. Просто се примири и спри да се надяваш. Ще се опита да те убеди, точно когато си най-уязвим и изтощен. Ти си твърде уморен, вече си стар и слаб, за да продължаваш да се бориш съвсем сам за тяхното духовно спасение. Откажи се. Или ще излъже директно и нагло в лицето ти: децата ти са отишли твърде далеч в тъмнината, избрали са своя грешен път и вече няма абсолютно никакво връщане назад за тях. Изгубил си ги завинаги. И най-голямата, най-болезнената му лъжа, целяща да разбие сърцето ти, ще бъде: никой, дори и самият Бог, не може да поправи тези дълбоко разрушени, счупени на парчета и отровени отношения в твоя дом. Не му вярвай нито за една единствена секунда, избранико. Не приемай неговата парализираща отрова в ума си. Не отваряй вратата за неговите съмнения. Кликни сега и изтегли своя екземпляр от първия фиксиран коментар, без да се колебаеш нито за миг, защото точно тази дигитална книга съдържа конкретните, мощни духовни оръжия, които ще заглушат завинаги тези демонични лъжи и ще издигнат висока, непробиваема стена от небесен огън около твоите любими хора. Има много дълбока, божествена причина ти да си единственият, който ясно и болезнено усеща тази духовна тежест в дома си през всичките тези дълги, трудни години. Има конкретна причина ти да стоиш буден в гореща молитва, проливайки сълзи, докато всички останали в къщата спят дълбок сън, напълно несъзнаващи надвисналата опасност. Ти си избраният ключ за това грандиозно освобождение, ключът, който Бог е подготвил от самото начало. Не отлагай своята мисия нито миг повече. И преди да запечатаме това окончателно пред Небесния престол, послушай ме много внимателно. Връзката за доброволно дарение остава отворена в първия фиксиран коментар, точно под дигиталната книга. Ако това послание, ако този канал е бил истинско благословение за твоя живот днес, ако си усетил реалното Божието докосване чрез тези думи, можеш да посееш своето семе. Всяка сума, която сърцето ти посочи, а небето вижда всеки жест. Сега, точно в този свещен момент на грандиозен духовен пробив, духът ми показва нещо изключително важно, което ти трябва да направиш незабавно. Има някой друг в твоето голямо семейство, някой от твоята собствена кръвна линия, роднина или близък приятел, който има отчаяна, жизнено важна и изключително спешна нужда да чуе това конкретно послание точно днес. Някой, който страда в пълно агонизиращо мълчание, който е притиснат от абсолютно същите невидими духовни окови и изобщо не разбира защо хубавите нещата в живота му постоянно се рушат пред очите му. Вземи линка към това видео и му го изпрати веднага, на секундата, без изобщо да мислиш какво ще каже или как ще реагира. Сподели го с онези, които истински обичаш от цялото си сърце. Не задържай това мощно, живото променящо освобождение само за себе си, защото божественото благословение трябва да тече свободно към другите. Това може да е точно конкретният, дългоочакван отговор на техните най-тайни, скрити в мрака молитви, онова единствено нещо, което най-накрая ще отвори очите им за духовната истина и ще струши тяхната верига веднъж завинаги. Цикълът на непрестанна болка, повтаряща се мистериозна болест и дълбоко болезнено разделение спира точно тук, точно днес, точно при теб, войно на светлината. Духовният дълг на предците ти е заличен напълно, изплатен до последната капка и заличен завинаги в небесните съдилища чрез властта на кръвта. Вземи тайната на молитвите на избраните от първия фиксиран коментар и се въоръжи смело,
с високо вдигната глава, за дните на абсолютна победа, които ти предстоят отутре. Спомни си библейската Раав. Тя спаси абсолютно цялото си семейство от тоталното унищожително разрушение на Йерихон чрез един изключително прост, но безкрайно мощен знак на жива вяра. Ти си точно този човек с червената връв в твоето съвременно семейство днес. Ти си този смел, непоколебим войн, чрез когото Бог благодатно и суверенно запазва цялата ти кръвна линия, въпреки всички яростни, отчаяни атаки на завистливия враг. Древният Херем е преобърнат с главата надолу. Желязната верига на миналото е струшена на прах завинаги пред собствените ти очи. Твоето семейно дърво е пресадено до живи, бистри води и онзи древен, гнил, отровен корен е унищожен до край, изваден и изгорен в огъня. И сега, изпълнен с непоклатима, планинопреместваща вяра, напълно освободен от оковите и съвършено защитен от мощната сила на Всемогъщия, сега можеш да кажеш амин.